Здравейте, колеги! Аз съм Радослав Груичев от фирма CADPOINT и ще ви презентирам продукта Autodesk Настройен CAD на Autodesk. Настройен CAD е част от Product Design and Manufacturing Collection. Това е колекцията за машиностроение на Autodesk. В нея са включени следните продукти. AutoCAD, който включва всички специализирани AutoCAD-и, включва Electrical, Mechanical, Architectural и всички други. Също в колекцията е включен продукта за 3D моделиране Inventor, Nesting Utility за разкрой на листов материал и сгъвани разкрой, Autodesk HSM, CAM продукта на Autodesk, който е до 5 осно фрезоване и строговане. Той се интегрира в Inventor и SolidWorks. Настройен CAD продукта, който ще представя днес за специализирани симулации. Отскоро в колекцията има и продукта Tolerance Analysis, продукт за анализ на размерни вериги. Factory Design Utilities, продукт за създаване на фабрики, за подреждане и изчисляване на производителност. Fusion облачния продукт на Autodesk, Vault Basic продукт за Data Management, управление на файловете, Navisworks Manage продукт за обединение на различни формати и за проверка на допирания и пресичания, Recap Pro продукт за обработка на сканирани обекти, 3D Studio Max, продукт за визуализация и анимация и също имате пространство в облака на Autodesk. Всички тези продукти са в колекция. Всички продукти работят интегрирано с Inventor и всяка една промяна в някой от тях се отразява или ви от Inventor правите изчисления в Настройен CAD и ако промените модела, се изчислява в симулациите. По същия начин се получава и при CAM, и при разкроя, и при всички интегрирани продукти, които видяхте в колекцията. Autodesk през последните години закупи следните продукти за симулация. Solid Dynamic, вкара го в Inventor, Plasso, който също е в Inventor, Robot, който е отделен продукт и част от него е в Inventor, Moldflow закупи, част от него също е в Inventor, Algor, CFD Design, Ney Software, който е настран. Тези продукти се използват в съответните индустрии за машиностроение, архитектура, за флуидни анализи и за шприцване. Те могат да работят локално, а някои от тях работят и на облака на Autodesk. Autodesk развива Настройен CAD ядрото, което закупи и той се използва в Настройен CAD, в Fusion за симулации и оптимизации. Виждате, работи си върху ядрото на Настройен. В момента съм ви показал симулациите, които има в Inventor Professional, статичен анализ, моделен, кинематичен и оптимизационен. А Настройен CAD добавя към тях нелинеен анализ, умора, температура, изкълчване, земетръс и други анализи. Настройен CAD се интегрира в Inventor и той се предлага само като продукт от колекцията, не се разпространява отделно, има го само в Pro Design and Manufacturing Collection. Simulation Mechanical, който е Algor, Autodesk го спря и насочи усилията само върху Настройен CAD. Настройен CAD е продукт с 40 годишна история. Той първоначално е разработван за НАСА, за совалки и за самолети. Използва се в много индустрии, в самолетната, корабната, автомобилната индустрия. Той включва различни анализи. Примерно един от тях е нелинеен, който виждате в момента. Виждате менюто на Настройен CAD. То се подобрява постоянно, се добавят нови възможности, нови команди.
Наш тъмнен кат поддържа следните видове елементи. Solid за детайли, shell елементи, които са тънки изделия, примерно от ламарина, или BIM елементи за прътови конструкции, или продукта включва всички налични елементи на едно изделие. Освен тези елементи, продукта поддържа и следните видове материали. Материал с линейна структура, нелинейна структура, пластични, които се огъват, материали, които не се възстановяват след симулация. Всички те могат да се симулират в настанен кат. Виждате всички елементи, които поддържа продукта. Solid за детайл изгубена единица, Shell тънки изделия, BIM прътови конструкции, и всички тези се изчисляват едновременно, и по този начин вие може да разделите вашето изделие на елементи и да го изчислите едновременно, а не да използвате само един тип елементи, примерно Solid, както може би сте правили до сега. Сега може да използвате всички видови елементи през симулация. В момента ви показвам натоварванията. Те могат да бъдат сили, моменти, налягане, земно ускорение може да добавите. Също може да добавите температура, топлопренасене. Всички тези може да се задават като вид на натоварвания. Може да задават и опори. Те могат да бъдат подвижни по всяка една ос, а също и да се ограничава и ротационно. Продукта поддържа следните контакти, bonded неподвижен, а също може да добавите и плъзгащи, разделени, може да добавите контакти между, в смисъл surface to surface, контакт между телата, които позволяват плъзгане. Това са нелинейни контакти. Също продукта съдържа и конектори между детайлите. Те могат да бъдат болтова връзка, rigid body, недеформируемо тяло, може да добавите и пружини, кабели, може да създавате изкуствени изделия, които да участват в самата симулация. Настанен кат включва следните анализи: линеен, статичен, умора, изкълчване, частотни анализи, анализ на композитни материали, топлопренасене, топлинни анализи, нелинейни анализи, дроп тестове, падане на тела. Отскоро включва и респонс спектрум анализ на земетръс, може да извършите в настанен кат. Показал съм ви изкълчване. Продукта позволява да изчислявате вашето изделие на изкълчване по случаите на Euler, зависимост как сте го запънали, може да изчислявате на изкълчване. Освен единични детайли, може да изчислите и доста голяма конструкция. Също може да изчислявате и доста големи изделия, като този кран. Може и да го изчислявате и частотно в даден ос. Може да проверявате вашите изделия на умора. Тази вилка на велосипед, примерно, се натоварва най-много в тази област, или тук ще издържи най-малко цикли. Освен сили, може да добавяте и температури към вашите анализи, и тогава в симулацията ще участват и температура, и сила, или може да проверите вашето изделие как ще се разшири и как ще се пренася температурата. Показал съм една болтова връзка. При нея, където са болтовете, се вижда, че там са най-големите усилия, или тук се предава натоварването на база болтовото съединение. Може да извършват и нелинейен анализ. При него един детайл може да се огъва спрямо друг, може да премине границата на провлачване, примерно. Или когато вие ги смятате с настранен кат с нелинейен анализ, вие може да изчислявате, освен стомани, може да изчислявате и пластмасови изделия или изделия, на които закона на натоварване не е линеен, или може да ги изчислявате нелинейно.
Примерно тази табуретка, ако изчислите статично, ще получите един резултат, а с нелинейния анализ ще получите друг резултат, който ще бъде верния. Показвам ви как огъвам една пластина с настранен кат. Тя се огъва. В този случай имате голяма деформация, голямо преместване на база нелинейния анализ, след което може да видите каква ще бъде вашата сила на натиск, какви напрежения ще получите. Също може да изчислите и така наречените клипове, когато един детайл влиза в друг и трябва да се заключи, какви ще бъдат напреженията. Може и, примерно, една пружина ви показвам как се променя при сгъване и разгъване. Може също да се изчисли. Или дадено уплътнение, което е след натискане, заема дадена форма. Може да определите каква форма, как ще се промени неговата смисъл напреженията, преместването и каква форма ще заеме след натиска. И как ще се огъни това уплътнение, може да се изчисли в настранен кат. Също може да задвижите едно зъбно колело с друго, да проверите усилието в зъбите при задвижване. Дроп тест може да извършите в настранен кат. Дадено детайл, как пада върху повърхнина, какви са напреженията върху детайла, върху съответната повърхнина, която той се премества. В момента ви показвам температурен анализ, нагрява се единия детайл и температурата се премества към другия. Мисъл може да видите как се променя на база загряване единия край на детайла. А също може да изчислите и как ще изтине детайла. За какво смисъл може да проверите в дадено във времето, как се разпределя топлината при изтиване и колко бързо смисъл ще изтине. В момента ви показвам фирми, които ползват настранен кат. Това са чужди фирми, но и в България вече 4 фирми минаха обучение по настранен кат. Бяха проведени 2 курса и обучени 12 конструктора в офиса на CADPOINT по настанен CAD и провеждаме курсове по продукта. Сега ще ви покажа демонстрации как се работи. Ето виждате едно доста голямо изделие, което е заредено в инвентор, този 25 метров кран, който е 150 тонен. На него отделните елементи са разделени. Смисъл, че тук е използвано за диафрагмите и за стените на гредите са използвани шел, кой е шел елементи, с които се смята доста по-лесно. Тези, които няма нужда да са шел, са солид или са разделени елементите. По този начин това изделие ще се сметне доста по-бързо, ако беше само от един вид елементи. Добавени са и съсредоточени товари, където е количката и тежестта на товара на този кран. Добавени са, сложени са 4 опори, всяка една с конкретната степен на свобода. И също е добавени и връзка между детайлите, която е на база разстоянието и е offset bonded, понеже между детайлите
има разстояние или те се заваряват. И тази връзка проверява на база това разстояние, създава връзка. Сега ще пусна симулацията. Подготовката на този модел ми отне около половин час. В смисъл, трябваше да се отделят отделните видови елементи, да си поставят опорите. След което ще забележите, че изделието се смята страшно бързо, независимо, че е много голямо. И на не много бърз компютър, вие може да си го изчислите. Сега ще се визуализират резултатите. Ето виждате напреженията, които са в солид елементите. Може да ви се визуализират и вон мисис в shell елементите или на база какви елементи сте използвали. Вие може да покажете резултатите в тях, да ги отделите, смисъл да покажете в solid, в shell. Ето ги и напреженията, които са от рода на 82 мегапаскала. В нормите са освен напреженията. Може да се определите и деформациите, displacement, коефициенти на сигурност. Ето ги провисването, което е от рода на 14 мегапаскала, не на 14 мм. Виждате го, милиметра. Може да си промените също и мерната единица. Сега ще затворя този модел и ще ви покажа един модел от начало как се започва. Лично този модел е доста голям и отнема време при затваряне и отваряне, а самата симулация се извършва доста бързо, както забелязахте. Ще ви покажа този модел, който се състои от няколко детайла върху него. В смисъл има прътова конструкция, върху него има детайли от ламарина и върху тях има сглобени единици за асемблиране. Ето вече затворих крана. И сега ще отворя тази сглобена единица. При нея, ако искате да симулирате само долната част, е достатъчно да направите ниво на подробности и да скриете останалите елементи. По този начин ще симулирате само тези, които са в нивото на подробност.
Ще изтрия, ако има някои остатъци от предни симулации, а модела по този начин се зарежда без да има останалите работи. Просто изтривам предните симулации, след което първо ще префърлят всички тези профили да бъдат профили или да бъдат BIM елементи. Прави се по този начин, избират се и се казва да не са Solid, а да са BIM елемент. След което задавам тези елементи да са Solid, от това меню имате възможност от този бутон Idealization да изберете между различните видове елементи, Solid, Shell и линейни. Аз ще избера Solid, избирам материала и посочвам този и този детайл. След което ще добавя опори. Добавям сили. Позет. 5000 ньютона. Посочвам тази плоча. И върху всяка една ще бъде добавена сила, ще бъде добавена тежест 500 кг. Ще ги покажа по-ясно да се виждат. Ще добавя и земно ускорение. След което ще добавя и връзки между детайлите. В този случай ще ги добавя ръчно. Ето го менюто за връзки. Контакт. Ще избира меню ръчно. Ще задам връзка с Offset Bounded, разстояние, примерно 20 между детайлите, Edge to Surface, ще избира тази и тази плоча и ще посоча тези пръти. След като ги избира всички, потвърждавам. Ще генерирам мрежата. След което ще симулирам изделието. Тези знаци на опорите показват, че е запънато по всяка една ос и по хикс, и по игрик, и по зет. Има едни стрелкички, с тях се оказва. В момента се генерира резултатите, се изчислява. В това меню може да четете, ако и нещо ви възникне грешка, или ви изписва какво се изчислява. След което ще видите резултата.
Ще изключа профилите. Ето ги резултатите от симулацията. В момента са визуализирани напреженията в солидите. Освен в детайлите, може и в прътите. Може да се покажат и в тях. Ето виждате, че и в тях. Също може да се покажат тези. Ще добавя и сила към симулацията. Ще симулирам наново, за да излезнат. В този случай добавих да излезнат и силата във вид на резултат при натоварванията. Виждате менюто за симулации, в което се визуализират резултатите. От тук може да изберете даже и да покажете диаграма и ще се покажат съответните натоварвания и моменти във вашата рамкова конструкция. Този начин. А от тук избирате вашия вид симулация. Тя може да бъде статична, частотна, дроп тест, който се води импакт анализ, умора, нелинейни анализи. Сега ще ви покажа умора. При тази сглобена единица, при нея, на база движението на детайлите, постоянно се получават ударни натоварвания, понеже тази гърбица постоянно се движи и бутилките падат и се получава натоварване, циклично натоварване. И за тази цел се отделя едната част от изделието, избира се ниво на подробност само с конструкцията. Избира се една странен кат.
В момента това тяло съм го натоварил на умора. За тази цел съм задал сила, която действа отгоре. Тази сила действа циклично, смисъл задава се в закон на времето. Отначало няма сила, после и при 0,5 има, при 1 пак изчезва. Трябва да зададете силата. Също задавате и умората на какво ще се изчислява на база циклите, които ще понесе това изделие, и се избира метод, примерно напрежение, и се избира максимум напрежение, примерно. А за материалите, вие трябва да добавите техните характеристики на умора или се попълва тази табличка. Изчисляват се коефициентите, които се попълват. Задава се първоначалния брой цикли и крайния брой. Задава се и умората на материала, която, в смисъл, кога настъпва. Задава се и коефициентите се изчисляват на база формули, които ги има в хелпа на NastaningCAD. След като попълните тези коефициенти, може да изчислите вашето изделие на умора. Аз ще заредя резултата. И виждате, че освен напреженията, които са вон мисис, в резултатите може да ви се визуализира и живота на вашето изделие, къде е най-натоварено, примерно в тази област, ще издържи най-малък брой цикли, съответно къде могат да настъпат повреди. Сега ще ви покажа нелинеен анализ. Ако имате една табуретка и изберете да я смятате в NastaningCAD, и отначало изберете примерно линеен статичен анализ, за да направите симулациите, първо, понеже тя в момента е shell, ще задам дебелина и материал, ще избира shell елемент, дебел 2 мм и материал. Избирам ABS. От какъвто обикновено са столчета. Ще добавя опори. Тази е неподвижна. И ще добавя подвижни. Примерно избирам само плос Y да е захванато. Ще добавя на останалите крачета. След което ще добавя и тежест от товара, примерно 50 кг. Меш. В момента симулирах резултатите и ще ви ги покажа. Виждате напрежение 37 мегапаскала и провисване 53 мм.
което е нереално или в този случай анализа не е правилен, защото за материал, който е пластмаса, аз използвах линеен анализ или нормален анализ, обикновен, който използва всеки. Ако използвате нелинеен анализ, който включва Nastran InCAD, вие ще може да сметнете това изделие, задавате брой итерации, които да се извършат върху изделието, след което ще задам да се симулира. Обикновено нелинейният анализ изисква повече време, но колкото повече итерации дадете, повторения, смисъл, тогава анализа ще бъде по-точен. Ето, при нелинейния анализ ще получите резултати различни от линейния, които ще бъдат верните резултати. Получих напрежение от рода на 28 мегапаскала и провисване displacement, което е 14 мм и вече е по-реална стойност от тази, която получих преди малко, или изделията, които са от пластмаса или които имат нелинейни материали, в смисъл е техния закон на огъване, трябва да се изсмятат с нелинейния анализ. Също нелинейен анализ трябва да използвате и когато имате много големи деформации. Примерно, при този клип, който ви показах, ще зареда резултата, който съм изчислил. При него са зададени връзки на контакт между повърхнините. Surface to surface е връзката, анализа е нелинейен. И сега ще ви покажа резултатите. Ще избира напреженията. При този анализ, когато имате един детайл и той натиска друг детайл, може да проверите как се огъва единия детайл, който просто може да се огъне в този случай. Виждате напрежението на огъване в тази област. Тук вече те не участват след като премини този участък. Или в момента има голямо преместване displacement, но нас не интересуват напреженията в тази област. Или може да симулирате как един детайл се огъва под натиска на друг детайл при преместване в Nastran InCAD. Преди малко в презентацията ви показа как едно зъбно колело може да задвижи друго и да определите напреженията в зъбите. Сега ще ви покажа и изкълчване. За тази цел, примерно,
Имате един скелет. Ще добавя върху него профил. Избирам Nastening Cut. Изтривам, ако има някакви остатъци при прехвърлянето. А и по този начин по-добре се идеализира материала, вашия детайл. Когато изтриете и ръчно прехвърлите, примерно, кажете от Solid да бъде BIM. Ще изключа скелета да не участва в симулацията и в момента имаме само един BIM елемент. Ще добавя примерно опора и сила 100 кг. Да. Ще добавя 100 кг сила, действаща по Y, която е в минус. Ще добавя и земно ускорение. След което ще генерирам мрежата и ще симулирам този детайл. Ако вие правите обикновена статична симулация, ще получите нереален резултат, понеже този детайл, както виждате, се променя по този начин на база на товарването, което е нереално, понеже той е запънат само отдолу, а отгоре натоварен със сила. Вие трябва в този случай, вместо линейен статичен, само да спра визуализацията. Да изберете проверка на изкълчване или линиер бъклинг. Ще задам за кои, в смисъл за 4 собствени частоти да се изчисли и давам run. Сега ще ви покажа резултата. Избирам за първа. Или това е реалният резултат. Този профил се е огънал на база тази сила, която е приложена, или той се е изкълчил. Ако вие зададете стойност единица на силата, вие ще получите коя е максималната сила на изкълчване. Е по този начин. Тя се визуализира. Ето е 7076 ньютона. Или
поставите стойност единица, вие може да изчислите максималната сила на изкълчване. Ето ги и случаите на Ойлер. В зависимост от това какви ви са опорите и как е натоварено вашето изделие, може да получите различни случаи на Ойлер на изкълчване. Освен детайли, вие може да изчислите и доста голяма сглобена единица. Примерно този стълб, който е 18 метра, той е изграден в 3D скица в Inventor. В настранен кат на всяка една линия е превърната в BIM. Направено е по последния начин. Избран е линиар елемент и е зададено сечението. Или вие може в настанен кат ръчно да си добавяте вашите елементи, ако те са BIM елементи. Тук ги има различните видове, в смисъл Box може да бъде Rod, което е кръгъл детайл, могат да бъдат и Box, кутия, във вид на кутия. След като изберете всички елементи, отгоре съм задал Rigid Body, в което съм натоварил. И ако изберете статичен анализ и зададете сила, примерно 100 000 ньютона, вие виждате, че настранен кат смята много бързо това изделие, от което независимо, че е доста голямо, 18 метра се изчислява доста бързо, понеже са използвани елементи от тип BIM за цялата конструкция и може да си изчислите вашия прът на напрежение. Виждате, че той е 126 мегапаскала или ще издържи. Може да изчислите примерно и съответната деформация. Тя е 29 мм. След което е добре да го сметнете и на изкълчване. За тази цел избирате Linear Buckling. Ще задам силата да бъде минус единица. И давате да се изчисли. По този начин вие ще определите къде примерно се изкълчва най-много, примерно в тази област се изкълчва тези прати. Също може да определите и максималната сила, тя е 51 000 ньютона, което показва, че трябва да се изберат по-големи профили, за да се понесе по-голяма сила. Всеки един момент вие може да ги коригирате, примерно тези. Мога да кажа, аз ще променя другите, примерно тези, мога да кажа да не са по 50 по 50 по 5, а да бъдат 80 по 80 по 8, 8. Ще генерирам отново мрежата и ще изчисля изделието. Сега ще видите, че ще се увеличи Buckling Quad изкълчващата сила, а също и напреженията ще се появат в другите профили, които в момента са по-тънки. Може да промена и тяхната големина. Или виждате колко бързо може да се изчисли изкълчващата сила, къде е застрашено вашето изделие, или може да проверите вашето изделие на изкълчване.
Сега ще... Нашата ненкат се развива във всяка една версия. Добавят се нови команди. Той се... 2015 година го купи Autodesk. От тогава се добавят нови команди. Вече е 2019 версия. Тя е в колекцията. Аз ви презентирах нейните възможности. Има и нови възможности в 2019 версия. Вече има връзка с iLogic. Или може да пишете и команди в смисъл на товарването вид на код. Или да... просто да ги обвържете в код. Също вече е наличен и иностран редактора, в който може да пишете ръчно вашия код. Nastran Inkat поддържа връзка с продуктите на Autodesk, Helios, Moldfall, CFD, или вие при една симулация от CFD, в която ще изчислите вашия поток, може силата директно да я пренесете в Nastran Inkat или да симулирате комплексно вашето изделие или по-точно резултатите от CFD анализа могат да се прехвърлят в Nastran Inkat. Също може да имате връзка с Moldflow или с продукти на Autodesk за симулация. Това е нашия офис в София. В него провеждаме курсове. Може да се обърнете за закупуване на продукти, за провеждане на курсове, консултации. Ето ни учебния център, в който провеждаме курсове. Благодаря за вниманието. Ако имате въпроси, може да ги задавате сега. Аз ще ви пожелая весели коледни и новогодишни празници. През следващата година ще провеждаме курсове по Nastran Inkat. Може да се обръщате към нас за курсове, съответно за закупуване на продукта, да задавате въпроси. Вече 4 фирми го използват в България. Може да го ползват и други. Имаме доста клиенти, които притежават колекцията и на база нея използват продукта Nastran Inkat.